Здравейте! Днес в студиото съм с доктор Мирослав Ненковски и господин Антоан Клебаров. С него сме се срещали и друг път в нашето студио. А повода днес да ни гостува доктор Ненковски е неговото участие и успеха, с който се здоби на световното първенство по практичен лов за кучета, работещи със стойка и шпаньоли. Доктор Ненковски, разкажете ни нещо повече, което да знаят нашите зрители. Какво точно представляваше това състезание? Какви са условията да се участва в него? Къде се проведе? Това е състезание, което има дълбоки традиции, датира от първото му издание преди 43 години. Тази година реално беше 43-тото издание. Състезание, което италианци създават с цел промотиране и представяне въобще на ловните кучета от седма породна група към световната общност, като цяло на ловците. Състезание, което само по себе си в България за първи път доби, да кажем, своето прощапулно представяне през далечната 98-ма година, 23 години, като малко по-рано преди това имаше и български отбор, който участва на това световно първенство. Господина до мен тогава знам, че беше един от хората, които присъстваше 96-та година на това световно първенство. Малко по-късно турнирите, които започнаха се провеждат в България, добиваха все по-голяма популярност. Говорим за турнирите Свети Хуберт и докоснаха доста трайно българския ловец и именно това е в момента може да бъде забелязано на турнирите, които провежда Националния ловно-рибарски съюз. Толкова много хора, толкова голяма масовост. За наша огромна радост, аз съм го твърдял, че имаме много високо ниво на провежданите турнири в България. Лично аз като резултати, които съм постигал, за първи път участвах на световно първенство през далечната 2009 година. Тогава станах вице-световен шампион. Куче предоставено от мен на нашата колежка доктор Гергана Чернева, Али Делненковски, стана също вице-световна шампионка. Тогава просто мал шанс с моя съотборник, лека му пръст на Антони Георгиев, не можахме да дигнем световната купа и отборно. През 2010 година отново участвахме на световно първенство национален отбор от България. Аз също бях член на този отбор. Тогава при английските кучета станахме трети отборно. Имахме брилянтни класирания. За съжаление на Свети Хуберт състезанието ловец и куче останахме шести, като също направихме просто мал шанс ни изигра тогава дивеча, за да направим по-добро класиране. 13 години по-късно отново Сенец беше домакин на това световно първенство. Аз преди заминаването си, още преди започването на фазовите състезания в България, които реално дават възможности да бъде член на националния отбор, бях заявил на своите приятели, че стана световен шампион. Много от тях го приеха, нали, така малко, нали, с подсмихване. Други, които знаят общо взето възможности на моя отбор, го приеха като реалност. Съответно, спечелихме турнира, организиран от Националния ловно-рибарски съюз. Финала беше в Търново. Аз това исках да ви попитам, какъв е регламента на национално ниво, за да може вие да попаднете на този престижен световен турнир. Националния ловно-рибарски съюз провежда този турнир вече 25 години. И съюза е органът, който реално излъчва отбора за Свети Хуберт, който участва и представя България. Като отбора може да бъде от двама човека плюс резерва, включително и жени. Националното ловно-рибарско сдружение, изключително съюз, извинявам се, много добре направи структурирано България на 4 зони, северо-исток, северо-запад, юго-исток, юго-запад, от които зони се излъчват финалистите за финала. И именно на този финал първите двама
плюс третия като резерва имат възможност да представят България на този най-висок форум на този турнир. Като тази година победител бях аз, мой подгласник беше Димитър Тодоров и трето място беше за господин Павлин Казаков. Отидохме, видяхме и победихме. Победихме в индивидуалната надпревара. Точките, които аз имах и точките, които имаше моя съотборник, стигнаха, за да може да дигнем и отборната титла. Кажете ни малко повече за самия турнир тази година, който е проведен в Словакия. Какви подробности, това, което ви е направило впечатление, в сравнение с други години. Тази година, първо искам да разкажа турнира какво представлява. Това са 20 минути, които ти и твоето куче, за съжаление, моето куче в момента не е с мен, Пандора Делненковски. Порода? Английски пойнтер. Да. Аз самия съм развъдчик на английски пойнтери, английски сетери. Ваше производство ли е куче? Да. Смисъл, аз от години предпочитам да състезавам с кучета, които са моделирани от мен, да го кажем по този начин. И за мен това е двойното удоволствие като цяло. Като тази година турнира беше доста интересен и нестандартен, тъй като нормално това са състезания, които се провеждат в полска среда, в поле, но обикновено на основния дивеч е фазан или понякога и ярибица. В случая имахме абсолютен прецедент, тъй като турнира се провеждаше в гора. Гора, която, както всички знаят, Словакия е държава, която изобилства много на дребен дивеч. Говорим зайци, фазани, сърни. И именно тази гора беше една такава, което допълнително внасяше нотка тежест на провеждането и самото представяне на ловците, тъй като ловните кучета трудно могат да издържат провокацията на скачащи пред тях сърни или зайци, без да подгонят и да останат фокусирани върху дивеча, който се търси, в случая фазанът. За именно това в крайна сметка доведе и до тези резултати. Масово хора не намираха дивеч или бяха елиминирани, тъй като кучетата им тръгваха след някоя сърна или заек. Аз имах възможност да стартирам номер 6, като до този момент в моята батерия, която бяхме 11 човека участници, първият, който беше стартирал, беше словак, беше намерил един фазан, който беше стрелял в гъста гора, беше ранил, но не беше намерил. Аз стартирах, намерих не един, не два, намерих 4 фазана. Нали, всички бяха включително безкрайно очудени, но аз мога да кажа така, няма очудване. Когато работиш правилно, когато кучето ти е работено с него правилно, когато кучето ти има достатъчно хазарт и хъс, интелект, който му дава възможност да бъде адаптивно към дадената ловна среда, в случая гора, няма никакъв проблем нещата да се случат. Колко време е необходимо да се подготви куче за такъв тип състезание? Кучето, с което аз работя, Пандора Делненковски, кучката е на 6 години. На 1 юни стана на 6 години. Мога да кажа, че куче, което аз още като беше на 6-7 месеца, на един от моите служители му казах, с това куче някой ден, когато дойде време, ще стана световен шампион. Просто имат качества, които ти можеш да прозреш, както и ти самия като развърчи, когато гледаш бараците, можеш да видиш и да отличиш кучето, което да наистина прави разликата. Пандора е куче, което поставяш в каквато и да е среда. Било ловна, било състезателна, било домашна, било урбанизирана среда. Тя е като имаше един израз на наш български път, дялан камък. Тя просто е на абсолютно правилното място. Когато видях случая, че турнира се провежда в гора, да, всички бяхме в шок. Нали? Но това са условия, които са за абсолютно всички нас. Не са прино за мен аз да съм в гора. Колко участника бяха? 23 държави. 23 държави, 40 и няколко участника представяха своите държави, плюс жени, плюс спаниели. Аз когато отидох на място, аз ловувам горски бекаси. Моето куче работи прекрасно в гора. Тя много добре знае според различната ловна ситуация какво трябва и как да постъпва. Кучето наистина показа своя изключителен интелект, показа своите възможности, показа най-вече
на цялата ловна общност, че английския пойнтер, говорейки за седма породна група, е порода куче, което е безкомпромисно, куче, което е безапелационен лидер, по принцип във всяка една ловна среда. Тъй като няма да крием, последните години модните тенденции тласкат, нали, общественото мнение, говоря обществено мнение в случая между ловците, към една или друга порода. За голямо съжаление, неправилната селекция, нали, залитането на дадени развъдчици, да кажем и псевдоразвъдчици, и хора, които просто правят някакви обикновени кучила, водят именно до точно тази негативна реклама, която дадена порода, не говоря само за пойнтера, това важи за всяка една порода ловни кучета, която получава. Това ли е най-високото постижение за вас в ловните турнири за кучета, работещи със стойка? Това е най-високото постижение не само за мен, това е най-високото постижение за България, която е постигала въобще на турнир от този мащаб. Говорим за Свети Хуберт, тъй като, пак ви казах, ето го човека, който стои до мен, който беше първият, реално първите българи, които отиваха въобще на такова световно първенство през далечната 96-та година. И аз съм изключително горд, че точно една моя мечта, която на времето още бях споделил, някой ден ще станем световни шампиони, успяхме да осъществим. 2009-та година мал шанс, станахме втори, тъй като тогава, няма да крия, бях подготвен да стана световен шампион и кучето, с което бях, Инка Вундерпо Швайге, беше перфектно направена, въпреки секцио, въпреки кръстосана връзка коляна, ти знаеш колко е тежка като травма това нещо да възстановиш куче и да бяга в планина. Тогава аз бях пак единствения, който в моята батерия намерих дивеч. Сега се повтори абсолютно същото през 2023 година, но тук бяхме безкомпромисни. Да. Ами, още веднъж искам да ви честита световната титла и ви пожелавам и бъдещи успехи. Господин Хлебаров може да каже неговите впечатления от далечната 90 и коя година, казахте? 96-та година. Изобщо не може да става и сравнение за тогава и сега. Тогава отбора, който аз бях водач, аз не съм ловец, не се занимавам с ловни кучета, бях само административен водач, преводач. Водех една група от аматьори. Да, чест и почитание, че се навиха, че имаха смелост да се явят, но може да си представите вечерта преди състезанието, четяхме правилника и си обяснявахме какво трябва да се прави вътре в терена. Тогава отбора се класира 12-ти от общо 13 участващи отбори. И то беше куриозна ситуация. Отбор, който беше на 13-то място след нас, стана жертва на така южняшките си емоции и темперамент. Пълни професионалисти от Сан Марино, но бяха дигнали бекас. Човек си предначе 10 години не бил виждал бекас, гръмнал го и това значеше много точки минус. За нас тогава единственото удоволствие беше да чуем българския химн при откриването, при закриването и да има все пак и България в листа на участниците. А това, което се случва сега, е един резултат от един дълъг извървян път, пълен професионализъм, много труд, много време, пари, той може да каже повече какво, вложени в един спорт и както във всеки спорт. Трябва да се вложиш изцяло в него, за да очакваш и някакви резултати. Разбира се, имам и доза късмет. Някой път късмет е с тебе, някой път е против тебе. Но във всички спортове, знаете, казват, късмет обикновено е с силните, с подготвените. Така, още веднъж, нека да пожелаем и бъдещи успехи на доктор Мирослав Ненковски с любимата му порода, английски пойнтер.